4 албума, които вдъхновиха новото ми EP. Номер 1. Black Classical Music на Yosef Days. Този албум ми повлия на това как си правя барабаните като звук и като ритъм. Това пънчи и заглушено звучение, което той ползва, страшно много ме зареви. Номер 2. I Lay Down My Life For You на JPEG Mafia. Този албум го слушаш и е бенгър след бенгър. Историчните барабани и динамиката между по-мелодични и по-ритмични моменти много ме впечатли. Исках да използвам това по мой начин. Номер 3. Blue Lips на Schoolboy Q. Better climb out of that hole before you fuck up your blessings. Before you realize that it's over with and start to get desperate. Keep your mind, body on pressure, give your time when it's needed. No a man gonna be a man if he don't work, he ain't needing. Много ценен албум за мен. Помогна ми да се справя с креативни и лични проблеми, както и това да се доверявам на идеите си повече. Номер 4. 3 на Bad Bad Not Good. Това ми е един от любимите джазови албуми. Слушах го докато правих това видео и осъзнах колко много са ми повлияли на звука, най-вече в духовите инструменти.